Сега, Атанас Зафиров, депутат от БСП, би следвало да ни очаква вече пред камерата ни в кулоарите. Здравейте, господин Зафиров, радвам се да ви видя. Здравейте. Разочаровани ли сте от развоя на гласуването по вота на недоверие? Втори неуспешен опит за БСП да свали правителството. И не само за БСП, но и за останалите опозиционни формации в залата. Има такъв народ и Възраждане. От резултата не сме изненадани. Може би изненадващо е, че един от народните представители от ГЕРБ подкрепи вота, което означава, че все пак в него е сработил така, някакво чувство за съвест. Иначе интересното беше, че няколко дни против всякакви процедури, против всякакви правила бяхме в ситуация на неяснота. Имаме ли правителство, нямаме ли правителство, тъй като тези игри, които водят помежду си партиите от управляващата сглобка, направиха така, че миналата седмица на практика вота спря до първото гласуване. Спомнете си, събориха кворума, извиваха си ръцете няколко дни. Общо взето бяхме в неяснота какво се случва. Днес така започна и Народното събрание, между другото, с гласуване на дневен ред, в който нямаше точка с вота недоверие. Слава Богу, все пак някакъв разум надделя. Проведохме гласуване. Нищо не очаквано от това гласуване, но за пореден път и в дебатите около вота стана ясно, че управляващите нямат никакво сериозно намерение да водят дебат по какъвто и да е било въпроса. По-скоро се интересуват само от разпределение на власт, разпределение на порции, министерства и всичко останало. Слушах предишния ви разговор и намирам някакво сходство, колкото и да е парадоксално, с ситуацията в България днес в управлението на страната. И просто имаме едно фейк управление. Едно управление, което дава абсолютно противоречиви сигнали. Не е нито ясно кой го подкрепя, кой не го подкрепя, кой стои за определен министър. Това за подкрепата, между другото, е ясно и се видява вотъм. Кой не стои за министър. Господин Зафиров. Подкрепата се видя. За министрите трябва да се даде обяснение, нали, кой е министър, защото не е ясно, очевидно. Но се видя и на каква цена. Мога само да предположа какви пазарлъци са вървяли тези три дни, какво разпределение на порции на власт е вървяло, а за да се стигне до днешната, в кавички ще я сложа, подкрепа, тъй като те се атакуват толкова настървено, водят такъв диалог през телевизионните студия. Чуйте ме само за секунда, за да водим диалог. Аз ви давам думата и ви изслушвам внимателно. Делян Певски самият каза, че нищо не се е успокоило, а пък най-хубавото предстояло. На въпрос на дневник в кулоарите той обяви, че тепърва прераканията между ГЕРБ, ДПС, Продължаваме промяната, Демократична България предстоят. Допускате ли предсрочни избори или ще се удържи до ротацията? Много накратко ви моля. Ще се удържи, тъй като има още много неща за разпределение. Има регулаторни органи, които трябва да бъдат разпределени. Има опит за овладяване на съдебната власт. Има най-вероятно преразпределение на министерски, преформатиране на министерски постове. Така че според мен това правителство ще оцелее на базата на тези задкулисни разговори и преговори, които водят помежду си. Това, което каза госпожа Нинова за другата алтернатива, контрира Борисов, който заяви, че е без алтернативна властта в момента като правителство. Госпожа Нинова обаче каза, напротив, има алтернатива и тя е програмен кабинет без политици, без политически лица. Нещо, което стоеше на масата в началото на 49-я парламент. БСП готова ли е да влезе в такъв програмен кабинет? БСП със своите експерти, имам предвид. БСП е готова да влезе в разговори за подобен тип управление и няма изненада в това, тъй като това е нашата позиция от съставянето на това Народно събрание, когато стана ясно, че няма как да има трайно мнозинство, без то да се подчинява на някакви задкулисни договорки зад гърба на българското общество. Ако минем към формата, която ние предлагаме, тогава ще бъде ясно и какви са целите, и кои стоят зад такъв тип кабинет, и какви са в крайна сметка резултатите. Нека не забравяме само с едно изречение, защото това беше един от мотивите на вота, че петте приоритета, които си постави това управление в самото начало, на практика не са изпълнени и нямат никакъв изглед да бъдат изпълнени. Нито ще влезем до края на годината в Шенген, нито ще влезем 25-та в еврозоната, нито инфлацията ще бъде овладяна, нито съдебна реформа ще бъде направена. Кажете ми, кое от всичките тези неща е изпълнено? Така че това
правителство вече на практика... Инфлацията се успокоява, казват и икономисти, и данните на НЕСА и също го показват. Инфлацията се успокоява. За Шенген, вероятно, няма да ни се случи, но чакаме все пак. Няма да се случи а еврозоната. Все пак има доста време до 1 януари 2025 година. Напротив, това ще стане ясно още този месец, когато бъде прият бюджета. Защото нямаме прият бюджет и не е ясно какъв ще бъде бюджетния дефицит. Те дават заявка, но дали това ще мине през зала, въобще не е ясно. Те първо ще видим тези пет приоритета наистина дали ще така... Ще се случат или пък ще са безвъзвратно невъзможно. Да не пропускаме и плана за възстановяване и устойчивост, където също няма никакъв напредък, а беше изведено като приоритет. Нещо повече, очакваме да се случи липса на средства в бюджета по тази линия. Господин Зафиров, на финала на нашия разговор искам да ми кажете каква е позицията на БСП, да я припомните, да я обобщим по отношение на исканата оставка на вътрешният министър Калин Стоянов. Отново от кулоарите и пак цитирам господин Пеевски. Той заяви категорично, че депутатите не трябва да сте разследващи органи и че парламентарната му група няма да подкрепи исканата от коалицията около Кирил Петков и Атанас Атанасов комисия, която да се заеме със случаите на полицейско насилие по време на протестите срещу Българския футболен съюз. Позицията на БСП. Разследващ орган не, но напомням, че Народното събрание, освен законодател, има и контролираща функция над изпълнителната власт и точно това искаме да приложим. Форма над контрол над действията на Министерството на вътрешните работи. И това не е прецедент. Такава комисия беше създадена при предния случай на полицейско насилие по време на управлението на ГЕРБ. Тя свърши своята работа, излезе с своите заключения. В крайна сметка виновните бяха наказани по съответния ред. Няма нищо странно в това. А по отношение на оставката на вътрешния министър, тя беше заложена и в мотивите за вота, тъй като освен този последния случай, вътрешният министър показва явна неспособност на воденото от него министерство да овладее мигрантската ситуация по границата. Благодаря ви, господин Зафиров. Успешен работен ден да имате. Следим всичко случващо.